Кажи, Адриан. Знаеш какво стана? Какво стана? Избрахме да пее на концерта на училището. Що си ме обляква случая? Абе, айде да станем гаджета. Ей, бабешки плове! Никога няма да си хванеш гаджет! Ти говориш с зуба, няма ти излезе? Мей, такова, как си позволяваш ти да ми говориш ти по този начин? Ти да не мислиш, че някой ще те забележи, ако ти изобщо не влачеш след тая? Да го духаш. Моля. О, пазете се, майка Габриел. Женски бой! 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 Габриела! Анастасия! Какво е това нещо? Утре! Всяка с родител при директора! Ясно ли е? А вие останалите си ирджи обратно в час! Веднага! Искам да ме заведеш в апартамента. Мисля, че сега е подходящо. Не беше въпрос. Добре. Е, добре, сега това апартамент на кого е? Викат му Кристиансон и е голям пич, ама ей сега ще видим. Какво правиш тук? А може ли да влезем? Не, не е удобен момент. Каква е тая? Това е Габи. Не, не дей да днича, бе. А, ще ти обясня. Не е удобен момент, ти казвам. Ай, заминай ти. Заминай, тръгвай, тръгвай. Айде, чупката. Чао. Качино преди час и вече има 123 споделяния. Чек, много съжалявам. Въобще, те защо трябваше да го качват? Ако ще бъде вашите? Това не трябва да стига до нашите. Си всичко това само заради мене. Глупа си, не си виновна. Как ще ти говори така? Плюс това си го заслужаваш. Ако ще правиш директора? Имам идея. До после. Чао. Чао.
Здрасти, брат ми. Стара дрена. Какво правиш? Нищо. Абе, ти не беше ли приятел с Кристиансън? Приятел? С някакво квартално гаменче. Знам го, ама не дей за занимава с такива лъгофрени. Да, ме нещо в даскал ми се стори днес, че влезе в неговия вход. Моля? Глупости. Сбърква се. Няма такова нещо. Ето да те питам още нещо. Би ли отшел да говориш вместо нашите с директора? Аз? Да, не искам да ги занимавам, пък знаеш каква е мама, само това трябва. Хубаво, добре. Ай. Здравейте, господин Ставрев. Добър ден. Вие ли сте настойника на Габриел? Не, аз съм брат и нашите са заети днеска и нямат възможност да дойдат. Сядайте, сядайте. Вие запознат ли сте със случая? Със сестра ме? Безнадежен случай. Вчера Габриел е нападнала своя съученичка на територията, на двора, на училището. Какви са тия лапешки и сцепки, бе? Добре, че идала госпожица Цветкова, за да предотврати по-сериозен инцидент. Все пак, разбрах, че Габриела искала да защити своя приятелка. Всички разбрахме. Само, че преди време се криехте, а сега с тия звезди в социалните мрежи, криене няма. Габриела трябва добре да разбере, че в нашата гимназия няма да толерираме подобно поведение и че никой не подлежи на специално отношение. Това е институция. За актове на насилие извинение няма. Може ли да ти е пробвам виното? Не. А Габи, каза ли ви, че е станала интернет звезда? Не. Габи, какво е станало? На училище са се сдърпили с нейна съученичка. Епишлеметата са ги снимали и после са ги качили в интернет. Габриела. Мамо, Ана беше виновна. Тя обиди Хрис и аз как да я защитя. Стига с тези оправдания. Как може? Габи, ти вече не си малко момиче. А ти, Анко, на тебе разчитам. Ние няма да сме винаги до вас. Така че трябва да се подкрепят, не да се портят. Добре, аз излизам. Чакай. Ми сестра ти къде я забрави? Тя е още твърде малка, за да излиза вечер сама и е твърде голяма, за да си стои вкъщи. Така че тая вечер ще я вземеш със себе си. Ей! И умната. Ти какво да не си мислиш, че ще дойде с мен днес? Среща тук в 11. Аре въз!
къде си? Аз съм пред тази блока. Добре, добре. О, Габи, заповядай, добре дошла, ме съм гаси. О, малката я се дръпни, то ще ти да ми е джинджия, разкърши се малко. О, Габи, как беше при директор? Не моля те. А на как е? Наказана. Е, не му поздрави да я предадиш. Аз съм Габи. Баба си, приятел. А това е бабчето, баба Гинчи, моята баба, най-добрата на мостова. Габи. Бабче, да те права се. Ех, магари не се отказа. Или пак. Че за това само с него играеш. Аре, тъп. Аз си, че тя цъка по цял ден. Аре, пускаш, че играеш с мен. Значи, който падне става, никой не закаже бабче, да не стрелям. Това само вие ли сте? Няма ли други? Що ще тук? Майка си ли търсиш? Брат ми не е ли с вас? Кой брат? Янко? Не. Кой ще прави тук с едно просто на дето Янко? Професор, кой ръки? Баци? Да. Баб, си едно пръщи си? Едно пръщи можеш. Нали сестра ти беше много малка? Малка си, да. С какви глупости прави? Габи е толкова готина. Моля ти. Тя е просто в трудна възраст. Моля ти. Значи, ти си малка. Аз? Малка. А ти какво не вземеш ти да пораснеш? Да кажем, че може и да си прав. Мислиш ли, че вече е време да спрем да се крием? Ами тогава да подписваме и да се свършва. Айде, жика! Айде, жика! Стъклите метнаха, бе! Конспирация! А, Костана? Казвам ти, бакулци са, бакулци до един и ти си бакулк, и те са бакулци, те са най-големите бакулци, пишли мета. Само бакулци. Еквадор! Еквадор! Бакулци са вратли като нас, всички са бакулци. Те са бакулци, аз съм бакулк. Еквадор! Виж! Хората горе спят! Какво? Още не са си изпили лекарствата, хората горе. Абе, вижте го, часовой е излязъл на проверка. Слушай, моето момче, някой тебе да те е учил да уважаваш малко по-възрастните. Помощ! Помощ, полиция! Какво? Та Габриела ли е там? Ти кого удриш ме? Кого удриш ме? Давай, ще ни гледай, давай! Ай, бе, Габриел, какво става? Нормално ли сте, бе? Господине, господине... Господине... Ава? Всичко добре, бе? Как сте? Да, чакайте. Айде се макайте! Ах...